И здравейте хора, здравейте пичове, Тити, опасен БГ и това е кандидатура за Чачилитах. Това е кандидатура за Subcraft, това е Джулиан. И той има една кандидатура. Но това бега има умник. Да, това е голямото имение. Между другото, тук някъде виждам пая. Направо като Батман, като Батман. Е, тук виждам паяци. Това не са паяци, О, той Батмани. Той Батмани. Прилепи някакви Батмани, бе. Точно ми прилепи Батман. Сейнес. Не е вярно. И това е имението. Мишка с хотел. Това е... Ние тук ще си живеем, да. Нали... Поне или... поне тази къща ще трябва да построим в сервера, смисъл, защото тя е някаква такава огромна. Ако ни приемете. Ако да ни приемете. В смисъл, защото вижте каква е уютна, някаква такава по-заведена. В смисъл, няма да има точно толкова сендър честови, на ковални, кажи го де. В смисъл, легла ще има, да. В смисъл, само и тази спалница. Ама гъчек. Тази спалня ще има и няма да има чак толкова много енчанти кейбъли. В смисъл, си има само едини такива работи. Е така, брат, не можеш да го направиш. Не знам, че е, остави сега заеби. Аре да върнем към другите работи. Да, и там една колибка е построена от мене. За 5 минути. Не за 5 минути, ама аз мога да направя за 1 минута. Давай, ако ставаш на за броени секунди. Да, се играя 5 минути на Майнкрафта. Давай направо цена. Не бе. Родил се, майка ти казала, искаш да играеш Майнкрафт, ти си казал хубаво. Точно, ти си магиясник. Не. Сети се да направи едно нещо. И дори това е кандидатурата. Чакай бе, хуйо! Чакай да го покричка, щупят къщата. Горката къща. И той само да знаете, че е на 12. И аз съм на 12. Аз ако не съм казал в клипа, сега тук казвам. Да, това е... После да им пратиш линкови на онерите. Добре. Ой, ноджия. Кажи, ама ноджия. Ари, давай и там. И това беше от нас. Аз съм Андрей БГ, subscribe за Мо. И това е.